Какво? Никой не ти казва за твоя уебсайт. Аз съм Саше Вучков, а вие слушате минутката на Саше. Множество изследвания през годините показват, че само малка част от отворилите уебсайта са в настроение да наемат фрилансъра веднага. Едно от проучване на Ruler Analytics за 2023 година твърди, че числото е около 12,3% от посетителите, когато говорим за сферата на професионалните услуги. И не само, че това е малка част от всички, но и те са в режим на проучване, т.е. имат отворени още 5, 6, 7 таба на конкуренти, чудейки се кои от всички изобщо трябва да бъдат контактнати. Така са на лице три проблема. Проблем едно. Има ли как да оползотворим около 87,7% от посетителите, които изобщо нямат намерение да се свършат с нас в скоро време? Проблем 2. Как да направим така, че да се класираме сред първите при останалите 12,3%, които активно ни проучват? И проблем 3. Как да се отличим от всички останали фрилансъри, които предлагат малко или много същите услуги? Трите проблема не са лесни за решаване, но в следващия ми тренинг на 15 май ще ви оборудвам с цели 3 от 27 скрити механизма на оборотите уебсайта. Те са безалтернативни и винаги се започва от тях. Ако целим добри резултати, разбира се. Открийте повече инфо за безплатния тренинг в биосекцията или коментарите.